Уважаеми дами и господа, казвам се Антони Найденов от група Дао Медиа група Organization Union. Лично съм станал свидетел за тормоз, изнудване от това, че трябва да вложа, ставам вече 1 милион долара, ремонт за артисти с много голяма крайна недостатъчност от еманципация за величие, климатици, с смарт телевизори, артисти, които не могат да се направят сервис или се предават важности и колкото и пари да плащате, нямате толкова финансови средства да съборите един от шефовете от Нью-Йорк, защото аз съм един от тях, относно строителната лудница с климатиците, с смарт телефоните. Това са хората от това, което съм станал свидетел, лично от втория етаж, цялото каре. Така. Имат проблеми с телевизорите. Това, което мога да ви кажа, от тази страна, втория етаж, навсякъде. Томсън, записвали са международно, окей, с колегите. Така, това е едното. Аз съм с българско знаме, там живея. До 1 милион долара трябва да вложа, за да изолирам проблемите и измислиците им. През последните 3-4 години станал съм жертва от различен тип клюки, да спредаваме важности. Също така съм станал жертва на от тая страна, както е цепката на блока, отляво също, всичките това каре, плюс трети етаж и от четвърти етаж също. Това, което мога да кажа, до четвърти етаж ми е проблема, като съм нацелен, предполагам и от развитието на космически технологии, горе от батериите. Това е. Отделно съм нацелен, първи етаж всичките, предполагам, не са се оправили климатисти, си предали важности, така, това долу е цялата кооперация, плюс къщата. Това, което мога да кажа, и отделно предполагам и тази кооперация. Това също тази кооперация от тази страна, от измислят си, отделно са си оправили и какво? Не са си оправили радиата и така нататък, като се въртят интриги от дисплеи, смарт телефони, профнатично с GPS телефони, много добро организиране, които се смяха, аз затова подавах сигнали постоянно, аз не мога да влагам 1 милион долара за нещо, което е смешно, което сме видели, то е смешно, изобщо не е за впечатление. И отделно енергото, аз също съм ставам свидетел, защото ме интересува. Има стари електромери, нови електромери в моята кооперация, това им срока 5 години, повече не мога да търпя. Това е. От тази кооперация също имаше някакви интриги с бизнес гради, хотелиерска част, така, пък аз отричам всяко нещо. Просто някой не си направил ремонт там. Също от тази страна, относно няма как да бъда арестуван за нещо, което всеки си има по-отделно. Така, дело няма никакво, просто се измисли да изкарат някой лев, защото завиждали някой, който се е трудил, аз, както и останалите. Много се извинявам, обаче съм станал, сега ще ви кажа, това ще го публикувам и сред останалите колеги от медиите, защото като аз съм един, и те останалите са по един. В Нью-Йорк обаче, защото не само в София. Томсън, записвали са. Цялата информация е съвсем нещо нормално. За жалост не мога да се съобразявам с дете множествено число до пенсионерска възраст множествено число. Относно няма приятелство. Дали имаме възможност да се направим ремонт на телевизорите, това съм го гледал по медиите, вече не съм неудобно. В град Добрич по същия начин, в София, енергото, топлофикация, софийска вода. Това е едното. Спрямо какви компютърни игри, по какъв начин си развивам и джойстика, как минава, как ма целят, аз не мога. Връзката им вчера беше като за луницата между стените, директно към стената. Сега магнитополе е абсурд. Сега няма да минат номерата, че ще ли да ме убиват Министерството на отбрана. Това са пълни глупости за лудницата. Министерството на вътрешните работи е пълни глупости за лудницата. Са платените на малки, средни, големи фирми. Няма мини номера за прошките им измислените им. Като не можете да живеете цивилизовано, много се извинявам. Това е изнудване за 1 милион. Образно казано. Това, което мога да кажа. От 100 000 долара до 1 милион долара ми е ремонта в къщи. В офиса, там където аз живея. Това, което мога да ви кажа, отделно ме е толкова гдусто, казвам го по този начин, защото е смешно. Аз съм го написал в прокуратурата, няма свидетели, написал съм го в полицията, няма свидетели, Добрич го написах, няма свидетели, всеки откат, това означава, че си проблема на там, където аз живея. Е, софийска вода, енергетика, не са се направили ремонта, масови случаи,
Това, което мога да кажа, аз нямам никакъв проблем. Отделно ми бучат от Саша ми го пишат това нещо, то просто е гнусно. Нали, аз съм ходил, лично съм звънял, това не е майтап. Проблема има между електричеството, телевизорите, стена в стена. Аз не мога да се поръчвам тежки мебели, че буквално. Аз потвърждавам, главата ми е отрязана от 5 години. Даже от 2008 година за, до района на 4-то район също съм свидетел. За абсолютно също от 2008 година пак същата глупост. Не могат да ми направят цемент мозъка и по този начин. Това е. Сега цемент да ми мозъка, но се извинявам, аз живея по-малко. Това, което мога да кажа, телевизор, просто едно магнитно претегляне от тази страна, не знам какъв е проблем, трябва да се направи един ремонт. Това е. От тази страна. Телевизор, смарт телевизор, едно духане. То се чува ясно и точно. Въртят се интриги с моя електролурид, аз затова съм справил да ги ползвам. Плюс да ме използват, кога да ме използват. Няма да дам един лев за това нещо. Удараха ми климатика няколко пъти, актьорите, някакви измислени. Крият се като мишки, се предават важности. Не мога ми кажат нищо, защото всичко е просто да се предават важности. Няма никакъв смисъл. Удрят ми аквариумите, извинявам се. Ако си играете от компютърна игра, че сте бивши войни, бивши ченгета, не ви ли малко неудобно, бе? А? Не ви ли малко неудобно тук в квартал стрелбище? Бивши ченгета, бивши войни. Аз ви взех цялата техника, какво да ви кажа? То се смях. Ай, специалист, квист, никакви артисти. Какво друго да кажа? Допълнително какво да кажа? Топлофикацията, колко пъти да смеям кранчета? Какво кранче? Излудване това нещо. Да продавам. Това не е ли каза психиатрията ми? Господин генерал Мотавчийски от Военна медицинска академия. Вие аз не съм, да някакъв ми каза дете. Случайно, на различна възраст, множество число. Томсън, Алекс, колегите от медиите от Нью-Йорк, как мога коментирате генерал Мотавчийски от Военна медицинска академия и за ремонтите за болниците? То май не е само за това, генерал Петров. Какъв съм нов? Не съм нов. Аз съм стар, 31 години. Просто съм бил по-малък. Това е което мога да кажа. Господин Кветър Стробиш, не ви ли малко ти е удобно? Аз мога ви кажа, че така се въртят интриги с котки, с да се дават по-големи средства за котките. Ма ви убихте котките и кучетата. Нищо не мога ви кажа, то е гнусно. То те е гнус да си пазариш просто. Това е. Това също е, има вероятност, обаче цялата история за електричеството. Аз не знам, да не съм нарушил случайно на някой чест България, аз няма да строя електроцентра. Аз ако имам възможност, ще строя, правителството ще го одобри това нещо. Топлофикация също. Софийска вода, ми мога и втора. Софийска вода 2, минус 2 примерно. Да строя е така, допълнително. В енерго просто също. Аз наблюдавам от 2016 година имаха проблеми. Тези хора са тук в София пълно с проблеми. Защото ги мързало ми. Защо ще въртите с хората, кой откъде? Това, което мога да кажа. Тук по същия начин съм нацелен. Не знам какъв е проблем. На мен никой нищо мога. Ми кажеш, защото звънява полицията, глоба и се, който го хвана, просто... то е смешно просто. Това е. Аз откъде да получа, откъде да се случи това нещо? То не е интрига. Въпросът е, че не мога да нося отговорност. От топлификация отново ми развиват теория с болчето, после с да въртя нов как се казва, термостат относно топлификация. Кой няма ви? Вие сте никой просто в София. Да не кажа, земеделието беше ми неудобно. Това е. Просто не мога приготвяте градостта. Това е още взето. Сега и преколете си го коментирам това нещо. Просто трябва да се изразявате по плаващ начин. Това е което мога да преписали си от телевизорите, от медиите и продължават по този начин. Извинявам се, аз какво да правя? Вижте си статистите от това, което аз съм го казал в здравеопазването, с диагнозите на децата, с родителите, а и с падането на... Ма ви не мога играете интриги с родителите, а и с моите. Аз да ви кажа, погребах близки и познати последните 5 дни за това. Удобно ли ви тук по принцип? Ми като не ви неудобно принципа ви, че не може да прегледате гордостта с това. И аз съм кандидат служител. Няма да въртите интриги с вътрешно министерство, министерство на отбраната и с правосъдието, защото е смешно. Това е. Достига се до нещо, което е елементарно. Аз нямам конфликти, защото съм питал.
просто някой не може да се оправи нещо си. Но спазете винаги нещо, което е за живота. Да се живее малко по-дълго. Да не казвам, че съм нацелен от търговските обекти, защото всички имали мнение. Колко години ще бъдете с това? 5, 10, 100? То това е следващата, бе. Та, въпросът ми е, уважаеми господин президент, така ли управлявате България? Господин премьер, и предния премьер, и последните премьери, така ли управлявате България? Не знам на кой е медията и на ония. Ония е само ония, господин Антоний Найденов съм. Топ пътя логиката, ако е са медия от Евразийския съюз, ми той по-един. От Европейския съюз и той по-един. От Нью-Йорк той по-един или кой е излишен? За какво? За наследство? Би то по пътя на логиката да се целим с Даликамска. Какво 10-та градина с пясъчника? Аз мисля, че един достоен бизнесмен, собственик на меди и, и радиа, просто няма да се занимава. This is not serious. I'm so sorry. I'm dead man from the crazy hospital. This is not serious. In Bulgaria, in Sofia, in another big city, in the little city in Bulgaria, and out this territory of Bulgaria. This is not normal. What you do if you don't like me in Serbia, Belgrade? What you do? What do you do in Hungary, Bucharest, out of Romania? What you do? What you do? This is not normal. What you do in Germany, you don't like me, in Vienna, Austria, don't like me. What you do? Kill me? Yourself? In France, in England, for what? Spain, Portugal, England, Italy, what? Because I'm ugly, ugly. Okay, I'm ugly, no problem. I'm so sorry, but you understand very well. This is not normal. For $100, for $1 million to fix something, because this is not normal. I'm not sure. I think it's the problem. And I have something here. What you want? To kill me? For what? Because I have no money to pay, to close the mouth. What is this normal woman to talk with me because you don't shut up your big mouth? Because you don't learn how to make a good the new road and streets in New York. My heart, how is much my heart? You have no money. From my heart, zero. Have a nice day.